Така, накратко от Photoshop-а ще разгледаме как се работи с текстове, как да рисуваме някакви прости неща и да маркираме. Ще видим и какво са леери и групи. И може да маркираме от един леер, от много леери, от всички леери, така нататък, и различните типове файлове. Ще видим и каква е разликата между тях. Кога записаме JPEG, кога PNG, кога GIF и така нататък. Така, я да видя, колко от вас са работили с Photoshop. Добре, супер, значи може да научите нещо. Защото тия, които са работили, едва ли ще научат много нови неща. Така, добре, аз тук съм с някаква версия CS3. Тя е сравнително стара. Така, първото, което ще покажа е най-простичко как да си направим едно файл и да нарисуваме нещо sample в него. Значи, тук е файл new и тук си задаваме размери на файла. Значи, важното е в началото да си зададем някакъв подходящ размер на файл. След това ние можем да променяме размера на самата снимка, но съотношението ще си остане същото. Случай 8 към 6. Ето, така ми създава едно поле. Значи това, ако ми се струва малко, искаме да променим размера. Тук от Image Size. Можем да променим, само че съотношението трябва да си остане същото. Примерно, ако направим на 1000. 1000, не? Така, това си остава. Това става 750. Така, примерно. Така, и сега, като в Paint, тук можем да рисуваме. Аз тук имам инструменти. Ето, тук си избирам четка. Я да видим какво правим на четка. Така, ето, тук може да изберем типа на четката. Колко да е голяма, колко плътна да бъде. Така, а пък тук отдолу са ни цветовете. Видели се? Така, и аз примерно си избирам. И си рисувам някакви неща. Така, и по този начин, нали, може да си рисуваме с тази четка, колкото си искаме. Другото, което може да правим е, примерно, може би е това интересно, химикалчетата. С нея можем да си свързваме точки. Примерно, тук слагаме една точка, тук друга точка, тук следваща и така. Така, и пак можем да си променим от тук с какво да ни е запълнена, какъв да ни е цвета. Така. Като тук може да обърнете внимание, на мен би е включен, той би трябвало да е включен по подразбиране този панел. Тук са така наречените леери. Това е различното на Photoshop-а спрямо Paint, че той си има леери, което после ще ни е доста удобно, като трябва да режеме. Ето, аз примерно мога да скрия тази фигурка. Мога да скрия и нещата, които рисувах и да се вижда само фигурка. Тоест, те са един вид независими. Ние можем да си маркираме само едното и другото. Ние това ще видим след малко как се маркира. Така, тук можем да си правим и фигурки. Си рисуваме фигурки. Ето от тук. Цъкваме от това. И, значи, общо сето ние като маркираме някои от инструментите, ето тук горе ми е на мен менюто, с което мога да си променям опциите на това нещо, което сме маркирали. В случая мога да си избирам дали да правя такива праводовници или да са леко заоблени. Така, по същия начин от тук контролираме цветовете. И тук можем евентуално някакви линии. Така, като сме готови, за записването има няколко начина. Значи, ако искаме като PSD да го запишем, т.е. като Photoshop, с който след това да може да го работим, можем директно Save. Save, избираме си къде да бъде и го записвам. Сега, ако искаме да бъде някаква снимка, която да използваме като снимка, като картинка, JPEG или PNG, е тук Save for Web and Devices. Това най-лесно, но тук избираме тип. И даже има JPEG High, Low, Medium. Ние след това ще видим кое кога е подходящо.
подходящо и така и си го записваме пък като JPEG. А разликата начин е за начало като PSD-ти. Ще ги записваме само. Добре, да пробваме вие да си нарисувате нещо. Някакви прости рисунчици. Ето, тук две картинки съм свалил, значи това са две отделни картинки. Първо е тая да пробваме. После с фигурките е такава. Горе-долу такъв тип рисуване, да видим да пробяваме ли фотошоп. Първо тук е Ctrl и Z или това Undo не работи както по принцип, за да го ползваме както е в Word примерно, трябва Ctrl Alt и Z, за да ни връща назад колкото си искаме. Е така. И изтриеме назад-назад колкото искаме. Докато Ctrl и Z връща само една стъпка назад. Така. Сега малко текстове да видиме. Ето тук с тъто, да, можем да си редим различни текстове. Значи цъквам тъто и цъквам къде искам да имам текст. Примерно ето тук. А и както и за другите неща, ето тук горе при мен са ми опции. Какво имам за текста? Значи избирам си някакъв шрифт. Тук си избирам размер. Примерно така. И тук имаме bold, italic. Опции. И в Photoshop имаме една особеност. Е тези неща тук, доколко да е Sharp, Crisp, Strong, така нататък. Тук трябва да е избрано някое, само да не е NaN, защото е с много лошо качество. Примерно Sharp. Аз това обикновено не го променя. Така, тук има някакви екстри, ако искаме да го завъртаме текста. Така, по най-различен начин. Е така, примерно. И става е така извит текст. Така, и по същия начин можем и цвят, както с другите неща. Поменяме от цвета на текст. Ето. Така, сега ако искаме след това следващ текст, може в нов леер да си направим друг текст, който да не е друг цвят. И той може да е различен шрифт и така нататък. И така може да си редиме колкото искаме текстове. Ако искаме да го метим, най-лесно с Ctrl. Ctrl и... Опа, не така. Ctrl и трябва... Е така си го местим където искаме самия текст. И друго нещо, което е важно, тук за леярите, когато ги реди един на друг, става голям приоритет е най-горния леяр. Тоест ние тук, ако сложим един леяр по-отгоре, който е... Така, ако сложа един леер е така отгоре, той скрива долните неща. Ако искам да ми се вижда текста върху синия правоъгълник, трябва да ми смени местата. Е, така. Значи, затова е важно, нали, позицията на леерите. Кой отгоре, кой отдолу. Така, значи, колкото е по-отгоре, с толкова по-висок приоритет. Така че фона обикновено трябва да ни е най-долу. Добре, да пробваме сега някакво бързи неща и с текстове. Тук е втора и трета. Значи, когато започнем да имаме много леяри, може да ги групираме. Но, или да си ги отцветяваме. Това е полезно, когато рисуваме някакъв малко по-сложен дизайн. И, примерно, ще си имаме една група, която ни е за header. Една група, която ни е за ляв сайдбар, една за десен сайдбар, една за футър и една за основно съдържание. И в тях вече има по много
по много леяри. Значи, в една група може да има няколко леяра. Ето, примерно, аз сега искам тези двата текста, които направих, да ги маркирам ги двата и си ги правя в отделна група текстове. Маркирам ги отделно двата с контрол. Към единия, задържам контрол, към другия и сега давам контрол и Д. И то ги прави на група. Така, група 1, аз си я връщам си я текста си. Така, и сега в тази група са ми тези двата леера. И аз мога директно да ги скрия двата едновременно. Нали, имаме си ги отделно като леери, имаме ги вече и като група. И по принцип се прави, както казах, група за хедър, група за основно съдържание, за футер и така нататък. Групираме си тези леери, които се отнасят за едно и също нещо. Така, освен това, като започнем да стават много леерите, понякога е удобно да си ги отцветяваме. Ай, така можем директно тук цвят. Или ако сме така върху леера, Group Properties. И тук избираме някакъв цвят. И то ни прави, е така, това не го прави отцветено. Това е за удобство само. Не може да си ги отцветяваме. По същия начин можем и с всеки един от леерите. Layer Properties и си го отцветяваме. Добре, да пробваме сега последно да си групирате тези леери, които бяха за текст и ако имате някакви повече леери за фон и за нещо друго, може и тя да си групирате. Да ви стане фотошопа на няколко групи от леери. Така, значи фотошопа предоставя различни възможности за изрязване на елементи. Защото обикновено като имаме един дизайн, ние трябва да нарежеме това, което ни трябва и да го направим на CSS. Така че трябва да може да си режеме финно и различни леери. Може да искаме само един леер, може да искаме няколко, може да искаме всички видими леери. Например. Значи за изрязването, ето тук горе са туловете за изрязване. Аз ще ползвам или правоъгълничето, или ласото, примерно. С ласото може да си рисувам някаква фигурка, която искам да срежем. А пък тук си имаме дефинирани правоъгълник или елипса. Така, сега има значение какво сме маркирали от леярите, за да копираме. Примерно, аз може да искам само текст план ми беше текст горе. Ето само от този текст може да искам да си маркирам. Ето така, ако направя Ctrl и T и в нов файл като пейстна ми идва само текст. Защото бях маркирал само този леер. Аз се затворих това, което ми трябваше. Добре, нищо. Сега, може да маркираме два различни леера. Примерно е тези двата. Е това зеленото и това зеленото. Значи маркирам си ги тях двата и по същия начин си копирам това ми е предишното. Е, така съм ги маркирал от леерите, които са ми маркирани с Ctrl-Shift-C. Само. Значи, когато е един леер само с Ctrl-C можем, когато са няколко с Ctrl-Shift-C. Така, по същия начин може да ни е полезно да
ние тук маркираме от всички видими леери в случая. Значи, примерно, аз ако имам някаква по-наситена ситуация, тук, примерно, имаме текст. Така, и тук имаме някаква фигурка. Така, и аз мога, примерно, да искам само текста и зеления фон, без това нещо. Значи аз трябва това да си го махна, да не е видимо. И тогава си маркирам. Оставям си видими само нещата, които искам да си маркирам. Ctrl-Shift-T. И да, само видимите неща. Въпреки, че ние това продължаваме да си го имаме, то се е тук на линия, просто не сме го... Е така, примерно, там. Е така, си го има и него. Така, че има значение какво е видимо, когато ползваме Ctrl-Shift-C. Правим друго интересно при маркирането. А, всъщност да пробваме първо само това. Значи да маркираме различни леяри. Или с правоъгълничето, или елипсата, или ласото. И с двете пробвайте и да си маркирате от един леяр, от всички видими леяри и от конкретни два леяра.